те върнаха нещо, за което няма как да не говоря. Това е именно свирепият вълк. Най-големият вълк някога живял. Това е откъдето е еволюирал и сивия вълк. Най-големият вълк до преди няколко седмици. Сивия вълк беше най-големия вълк, защото е еволюирал този. Но има две възрастни вълчета, не са възрастни, два вълка на 5-6 месеца и едното бебе, което го виждате на екрана. В смисъл, аз нямам думи. Аз като научих за това нещо, буквално много се зарадвах, защото винаги съм искал да върнат животно от изчезване. И това е първото успешно върнато животно от изчезване. Там бяха върнали едни кози, мисля, че се казваха Ибекс, но бебецето умря за жалост след 7 минутки, заради дробовете му отказаха просто. И да, но това е успешно. Както виждате, те са огромни, сега са около 80 паунда, това мисля, че са 40 кг. Големите, а бебето не знам колко. Са върнали братовчета на сивия вълк и просто това животно изглежда много яко. И да, много се чудите как са го върнали, просто са взели ДНК на такъв вълк от фосилите и са запълнили празните места с ДНК на сив вълк. Но да, тези изглеждат брутално, а бебето изглежда много плохо. Това е най-големия вълк някога живял на земята и той се върна, но когато са напълно пораснали, те ще тежат 150 паунда, което не знам.